Повечето хора в Шумен познават фотографа Иван Иванов, по-рядко се срещат обаче с живописеца Иван Иванов. Защо се случва това? Ами явно, че по-рядко правят такива живописни изложби. Хората малко забравят някои работи, ама то, който се интересува, няма начин да не научиш. А иначе, може би след месец-два ще бъде фотографска там. Фонд култура отпуснаха пари и докато се чуя как да боледувам, снимах от балконите на болницата и станаха едни неща, дето за две седмици хванах всички сезони, и лято, и зима, и пролет. Как се родиха тези платна живописи, които виждаме в тази изложба? Те са в течение на времето. Аз си снимам мои снимки, си избирам и си правя каквото си искам и когато си искам. Сега може да снимам летен пейзаж, да си го рисувам през зимата, примерно. И си работя тъй за кеф, дето се вика, да си чеша моето его тъй, да се мисля за велик, нали? Виждаме, че работите в голям мащаб. Това какво дава на художника? Не знам, бе. Там ма дръпнат. Си дребното не, че е по-лесно, обаче сега съм почнал една още по-голяма от тази, която виждаме тук на среща. Тя е около 1,50 на 1,20 и съм почнал и още една друга и зависи сега. Да снимам, губя повече време с снимките, защото после компютъра ми гълта повечето време там да обработвам, да оправям. И след това вече платното е готово, когато река почвам, защото само фотография и компютър много ми идват. Почва трябва малко разнообразие да променим нещата. Виждаме доста дисонанси между картините, включени в изложбата. Голо тяло съжителства до една по-абстрактна живопис. До някакво виждаме натюрморт с риби, цветя. По принцип, от хилядите снимки, които имам, мога да си избирам, зависи в момента какво ще съм случил, на кое настроение ще бъда, какво ще ми хареса. Някой път се го вземам, обаче той изоставя на заден план, идват нови работи. И така, някой път си правя монтажи в компютъра, да мога да си направя някаква композиция, да видя как се случат нещата, нали? Защото един предварителен поглед ми помага малко повече. А винаги ли има и някакъв фотографски първообраз или на места сте фантазирали, защото някои от композициите ми се това, че нямат аналог в действителността? Не, няма. Аз мога да променя всичко по всяко време, както си искам, зависимо от композицията. Мога да прибавя, мога да махна, да променя и цвят. Въобще, той няма бърка. Въпросът е да се занимавам с нещо, защото само едно голо седяне вкъщи не стават нещата. Можем да разпознаем някои реални архитектурни паметници на Шумен. Стария часовник, който е до Куршумчишма. До него една стара шуменска къща, тя вече може би я няма, защото на времето бях излязал там срещу военната болница, не знам квартала как се казва. Сега има една голяма улица и пуснах около 40 снимки на диапозитиви в него. Зимен ден беше красива, хубава зима със слънце и си реших да се я направя тъс, защото тъй ми пасна. И имам още 2-3 отделения от същата улица, ама тъс снимка я пуснах във Фейсбука и хората я познаха най-важното. Още я помнят явно, защото тъс махла за мен горе, далечна, непозната, нали? Съм минал там за 1-2 и което съм уцелил, нали? Той съм решил да направя. Фотографът трябва да се движи, здрави крака, пък като искаш да почуваш, вземаш четката и трябва да се твори нещо по някакъв начин. Имате зад гърба си десетки самостоятелни изложби. По-силни ли стават и по-ярки ли стават цветовете с възрастта? Сега аз винаги си падам по ширинията. Тая картина, която е срещу нас, беше една от първите. Почнах да правя по-сериозни нещата на платно вече, нали, маслени бои. И заради цвета на вазата вътре реших да подбера и рамката. И започнах да работя в този стил сега. И един път се оказва, че тези рамки изчезват от магазина. Бърках в интернет, рових в разни магазини, няма ги. И зато имах малко на ширинията. Исках всичко да бъде стилно. Видях ли син цвят, полудявах. А сега взех да го слагам вече и пак навсякъде, защото тия всичките в тия рамки нямат туин да тръпваш се синьо, което понякога ме, че не знам как да го кажа, ама да не обиждам цвета, нали? Защото не може и без него основен цвят, винаги се налага да направиш нещо там, нали, да смесиш с нещо или както иде. Всичко е много индивидуално, много лично, много точно за самата картина, която правиш. Откъде се появиха и толкова много риби? Да, имате ли страст към риболова? Не съм риболовец, мога да те закарам до някоя язовир. Примерно, аз риба не хващам, аз снимам. Така че рибите са ми нещо тъй интересно като форма, като цвят, като всичко, нали? Реших тъй да започна. Оня ден дойде един гост, един с 20 кг риба, че се обихме да я снимаме. Имам готови неща, които мога да почна, когато си искам. Защото едно цвете, ако го нарисуваш обикновено в един голям формат, изглежда по съвсем друг начин. Тъй, че имам някакви идеи, стига да ми стигне времето. И ако за цвета въжи, че в началото беше словото, при Иван Иванов трябва да кажем, че в началото беше фотографията и след нея дойде живописта. Не, аз може би съм я имал някъде в себе си, ама понеже фотографията по-бързо рисува и се насочих към нея, пък си варих и хляба с нея, нали, доста години. Почнах по-усилено тъй да се занимавам и вече до когато ми е писано, че ги правя и двете. Защото едното иска хорене, другото иска да сидиш, ама трябва да ги правиш.